Поздрав от Салим за неговата съпруга Мима. С пари, стил и характер няма равна тя. От Варна всички знаят коя е тя. Мима кралицата прави играта, където мине избухва нощта. Не чака никой, сама си върви и на душманите не им спори. Пазете се, Миме е много луда, не се шегува с ръце и крака, никой не я спира. После сама се предава, районното я знае, но пак излиза и живота си играе. Телефона звъни, всички я търсят, малки и големи за нея говорят. Сама си прави пътя напред и не чака никой да й даде късмет. Миме е много луда, не се шегува с ръце и крака, никой не я спира. После сама се предава, районното я знае, но пак излиза и живота си играе. Телефона звъни, всички я търсят, малки и големи за нея говорят. Сама си прави пътя напред и не чака никой да й даде късмет. Мима шампионката прави играта, където мине избухва нощта. Не чака никой, сама си върви и на душманите не им спори. Колата, боксове, бухалки, ножове, живот на ръба, без страх, без окови. Не работи, ама пари с чували. От Варна прави глас. Всички я гледат, но малко я знаят, колко войни зад гърба и стоят. Живота тя учи да бъде корава и затова днес е най-голямата. Където мине, оставя следа с усмивка студена и огън в кръвта. Не търси проблеми, но ако дойде Миме кралицата, всички я помнят.